Мислите, че знаете всичко за личната си история? Ами ако ДНК-то ви крие много по-голяма тайна, не само за миналото ви, но и за здравето и бъдещето ви. След като проведохме собствен ДНК тест с Телмеген, мнението ни за Телмеген може да ви изненада. Далеч от това да се ограничава само до произхода, тази испанска лаборатория обещава да превърне няколко милилитра слюнка в изчерпателен ДНК доклад. Разказваме ви всичко в това видео. Вместо да се фокусираме единствено върху родословни дървета, ние търсехме инструмент, който да може да направи нещо повече. Искахме ДНК тест, който да служи като превантивен здравен наръчник и да хвърли светлина върху предразположението ни към определени заболявания или реакцията ни към лекарства. Именно тази перспектива, много повече от простото ни желание да разберем произхода си, ни доведе до Телмеген. Идеята да превърнем простото любопитство в конкретни полезни знания за здравето ни убеди да поръчаме техния Advanced Kit и именно него ще разгледаме по-отблизо заедно. Телмеген предлага два комплекта, които използват микрочип технология и Lumina за анализ на повече от 750 000 генетични маркера и ви предоставят ценна информация. Стартовият комплект за ДНК ви позволява да се върнете назад във времето до 200 000 години, за да откриете етническия си и географски произход. Можете дори да сравните ДНК-то си с това на неандерталците, за да откриете изненадващи прилики. И това не е всичко. Той разкрива и лични характеристики, като например реакциите ви към определени хранителни вещества или физически предразположения, като например издръжливостта ви. За тези, които искат да отидат по-далеч, комплектът Advanced DNA включва всички услуги от Starter Kit и добавя още по-разширено измерение на здравето. Този комплект анализира генетичната ви предразположеност към повече от 59 заболявания, от астма до болестта на Алцхаймер и някои видове рак. Той също така оценява риска ви от 9, 10 и 7 наследствени заболявания и ви информира за съвместимостта на тялото ви с 171 лекарствени молекули. Този ДНК тест е изключително мощен за предвиждане и предотвратяване на определени заболявания за истински персонализиран медицински подход. Като използвате линка под видеото с кода TELSTORY, можете да получите 5% отстъпка от кошницата си и да получите директен достъп до представените оферти за ДНК тестове с цялата информация за тяхното съдържание и опции. Бихме искали да подчертаем, че партньорствата, които сме договорили с лабораториите, ни помагат да финансираме бъдещите си видеоклипове. Те обаче по никакъв начин не влияят на нашето мнение, което остава 100% прозрачно и безпристрастно. Процесът за получаване на ДНК теста е лесен. Поръчвате онлайн, създавате си профил и след това регистрирате уникалния код на вашия комплект. Вземането на проба от слюнка е много просто. Просто избягвайте да ядете или пиете 30 минути преди вземането на пробата. Пробата се връща в лабораторията в предоставения плик. Резултатите са налични в рамките на 4 до 6 седмици във вашия защитен клиентски профил. Когато получихме резултатите от нашия ДНК тест Телмеген, открихме подробен доклад, разделен на няколко различни категории. Първо, анализът на произхода представя интерактивна карта, която подробно показва вашия етнически произход от над 74 етноса, разпространени в 2000 региона по целия свят. Докладът представя вашите майчини и бащини хаплогрупи и проследява миграциите на вашите предци през 3000 години история. Той е визуално привлекателен, макар и по-малко подробен от този, който ще намерите при специалисти като Ancestry DNA. Разделът за здравето е истинската атракция на теста. Телмеген анализира предразположението ви към повече от 200 сложни заболявания, включително Алцхаймер, Паркинсон, различни видове рак и сърдечно-съдови заболявания. Всеки доклад подробно описва риска, свързаните генетични фактори и предлага персонализирани препоръки за превенция. Съвместимостта с лекарства е голяма иновация. Лабораторията оценява как тялото ви реагира на повече от 170
често срещани лекарствени молекули. Това може буквално да предотврати сериозни странични ефекти или неподходящи дози при бъдещи лечения. Накрая, разделът за благосъстояние и лични характеристики проучва реакциите ви към хранителни вещества, възстановяване на мускулите, чувствителност към лактоза и алергични предразположения. Тази практична информация ви позволява да направите конкретни промени в начина си на живот. Резултатите на Телмеген с 9,99% точност. Ако обаче се интересувате от много подробна генеалогия, други лаборатории като MyHeritage или Family Tree DNA може да са по-подходящи. Телмиген се фокусира върху здравето и благосъстоянието и вече се справя много добре в тази област. Както и нас, можете да им се доверите. Телмиген предлага DNA Connect, която функционира като генетична социална мрежа, позволяваща на потребителите да намират съвпадения с други потребители и потенциално да проследят далечни членове на семейството. Инструментът е по-слабо развит от тези, предлагани от Ancestry DNA или MyHeritage, но остава функционален. Срещу заплащане лабораторията ви свързва с лекари, диетолози или генетици, които да интерпретират резултатите ви. Ние тествахме 30-минутна консултация, която се оказа полезна за изготвянето на персонализиран план за превенция, въпреки че допълнителната цена може да бъде отблъскваща. Освен това, след като проучите генома си, можете да изтеглите суровите си данни и дори да анализирате файлове от 23and и или MyHeritage. Радваме се да знаем, че файловете с необработени данни от 23andMe, Ancestry, Family Tree, NCA и MyHeritage са съвместими с изследванията, проведени в Телмиген. Честно казано, това максимизира инвестицията, ако вече сте направили други тестове. Няколко аспекта ни убедиха по време на нашия ДНК тест Телмеген. Изключителното богатство на здравния доклад надминава всичко, което сме виждали досега, с достъпни научни обяснения и практични препоръки. Интеграцията на фармакогенетиката е добавена стойност, която не се среща при всички конкуренти на пазара. Строгото спазване на GDPR и сертификацията ISO 9001 осигуряват увереност по отношение на обработката на чувствителни данни. Потребителският интерфейс е интуитивен и визуално привлекателен, което прави сложната информация лесна за разбиране. Докладите се актуализират редовно с нови научни открития, което гарантира, че ДНК тестът остава актуален във времето. Телмиген спазва строги стандарти за защита на данните. Всеки ДНК комплект има уникален буквено-цифров код, който гарантира пълна анонимност. Данните се съхраняват на сигурни сървъри с SSL криптиране от банков клас. Физическите проби се унищожават автоматично след анализа, което елиминира всякакъв риск от последващо възстановяване. В този преглед на Телмеген заслужава да се споменат няколко разочарования. Анализът на родословието остава по-малко подробен от този, предлаган от специалистите по генетична генеалогия, като Ancestry DNA или MyHeritage. Ако основната ви цел е да създадете подробно родословно дърво, Телмиген ще ви разочарова. В зависимост от страната, в която живеете, може да се наложи да поръчате чрез оторизиран дистрибутор, което може да усложни малко процеса. Медицинските консултации, макар и полезни, се заплащат отделно от цената на теста, което може да увеличи крайната цена. Накрая, базата данни за генетични съвпадения остава ограничена в сравнение с някои специализирани генеалогични лаборатории. След нашия всеобхватен опит с Телмеген, мнението ни е смесено, но като цяло положително. Този ДНК тест е идеален за тези, които дават приоритет на здравето и медицинската профилактика. Ако искате да предвидите определени генетични рискове, да оптимизирате бъдещите си лечения чрез фармакогенетика и да получите персонализирани съвети за вашето благополучие, Телмиген е вероятно един от най-добрите избори на пазара. Обаче тези, които се интересуват от чиста генеалогия, ще бъдат по-добре обслужени другаде. Family Tree DNA, Ancestry DNA и MyHeritage предлагат по-големи бази данни
и по-усъвършенствани генеалогични инструменти за възстановяване на вашето родословно дърво. Телмиген е предназначен за хора, които са проактивни по отношение на здравето си, любопитни за генетичното си наследство от превантивна гледна точка и загрижени за поверението на своите чувствителни данни на лаборатория, която спазва ГДПР. Нашият опит с Телмеджен потвърждава, че тази испанска лаборатория наистина разширява границите на традиционните ДНК тестове. Вашият геном се превръща в истински биологичен паспорт, способен да ви насочи към конкретни решения относно вашето здраве и ежедневен начин на живот. Това е както образователен, така и превантивен инструмент, който ще се хареса както на тези, които искат да предвидят определени медицински рискове, така и на тези, които искат да разберат пътя на своите предци. С над 440 развиващи се доклада и строг научен подход, моето мнение за Телмиген остава много благоприятно за всеки, който търси цялостна генетична оценка. И така, готови ли сте да позволите на вашата ДНК да разкрие най-добре пазените си тайни? Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото, за да видите предстоящите ни рецензии за други генеалогични лаборатории. Благодаря на всички за вниманието. Това беше ДНК история.